Диамантна медитация на Гал Сесон. Седнете удобно или легнете по гръб. Дишайте дълбоко и се отпуснете с техниката 4, 2, 4, 2. Дишайте, докато преброите до 4. Задръжте дъха си, докато преброите до 2. Издишайте, докато преброите до 4. И изчакайте до 2, преди да вдишате отново. Едновременно си представяйте как с дъха си очертавате около себе си златен кръг. Така, вече се намирате в средата на златен кръг или сфера. После си представете вписан в него сребърен квадрат. Съсредоточете се и със силата на въображението наклонете квадрата на 45 градуса, за да се превърне в ромб, диамант, чието върхове докосват кръга. Ето, че седите в диамант, заобиколен от пръстен. Представете си 4 неща, които искате да се материализират тази година. Разположени по едно във всеки ъгъл на диаманта. В ъгъла вляво от вас си представете нещо, свързано лично с вас, с тялото, с личността ви. В десният ъгъл си представете нещо, свързано с взаимоотношенията, партньорството или сътрудничеството. В ъгъла под вас си представете желание, свързано с семейството или недвижимото ви имущество. Нещо с емоционален елемент. Срещу положеният му ъгъл над главата ви си представете нещо, свързано с кариерата и професионалния си живот. Ето, че седите сред своя диамант, вписан в кръга, заобиколен от образите на 4 неща, които искате да се осъществят през идната година.
Представете си как диамантът се завърта по вертикалната си ос в посока на часовниковата стрелка. Върти се толкова бързо, че в един момент вече не го виждате. Поемете си няколко пъти дъх, докато диамантът се върти като дервиш. След това забавете въртенето и си представете как диамантът се свива, докато стане толкова малък, че можете да го поставите като духовна татуировка на челото си, върху третото си око. Златният кръг около вас изчезва и вие се връщате в действителността. Благодаря ви, че бяхме отново заедно.